Другарки и другари, дами и господа, днес ще ви запозная отблизо с живота и творчеството на една забележителна личност. Ще се потопим в невероятното приключение да опознаем и да разберем кой е другаря Добрев. Другаря Добрев нямаше да е това, което е сега, ако не беше другарката Цола Драгойчева. Без нейната огромна подкрепа и обгрижване, никой нямаше да разбере за него. Цола Драгойчева му издейства от партията Първата камера. Неговият творчески път е благодарение на Цола Драгойчева. Това трябва ясно да се знае. Ето какво заснеха нашите шпионски спътници, когато Димитровград все още се строеше. С огромен ентусиазъм другарят Добрев документираше живота на трудовите хора. Другарят Добрев отразяваше всички мероприятия и сам показваше активност на младежките вечеринки и танцови забави. Другарят Добрев се включваше активно и в спортните мероприятия. Показваше завидни умения и добра физическа подготовка на спартакиадите. В кръста се огъвам, краката си опъвам. Ръце напред протягам, задъхам се, но бягам. Аеробик, аеробик, чудесен лесен танц. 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 Редовно всеки ден танцувам, оглеждам се и се любовам да старото ми огледало показва вече ново тяло. От 100 ми килограма половината ги няма. Аеробик, аеробик, чудесен лесен танц. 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 Освен с камерата и фотоапарата му се отдаваха и музикалните умения. Участията му в музикална стълбица на Томас Пространов бяха ярък пример за неговата художествена интелигентност.
имаше и още едно хоби, което практикуваше тайно в годините на социализъма. Нека се спомним за началото на Димитроградския пазар. Кой го владееше най-напред? Кой го владееше? Кой го владееше? Как кой го владееше? Виетнамската мафия. Yes, I'm your father. Now come back home and marry your cousin. No. I'll teach you to disobey me. Come here, you butt plug. Stop it! Smell my hand! Smell my hand, butt plug! Без решителната намеса на другаря Добрев, Димитровград щеше да се превърне във втори Виетнам. Was a regular dad, but when ninjas threatened his family, he became Kung Fu Dad. He's working 9 to 5 and kicking butt 24/7. You're leaving in a coffin, Kung Fu Dad. Ha! I'm leaving here the same way I came in a minivan. He's not just bad. He's dad. Другаря Добрев се превърна в ярък пример за подражание в световен мащаб. Неговите истории дадоха нов тласък и вдъхновение на най-известните филмови дейци по света. В момента издава дългосвиреща плоча и касетка с новия актуален стил – рап. What up? It's Dad. Well, turn off those video games. Listen to this. But there ain't no G in being DAD. But don't nobody mow this lawn like me. My minivan's got spinners and a custom grill. It's got 20 million stains where the kids have spilled. I bathe little tykes, put training wheels on bikes, living thug life. If it's cool with my wife, I'm ballin', snatching up diapers by the cases and dropping mad cheddar on my kids' new braces. Live like a king, snore like an ox. Sometimes I walk around in just boxes and socks. Buy you ice cream, shorty, when you feeling down. But test me and I swear I'll turn this car around, cause I'm a dad, spelled D-A-D. I got mad love for my family. I'm out, gotta go to the mall, get some sweatpants. Нашият разказ ще завърши с кратко лирично слово на колегата Барак Обама. Къде е Обама? Обама!